Здравейте, с новините по света и у нас. Силна буря, придружена от дъжд, вилнява в Югоизточна България и нанесе щети в Бургаско. Част от покрив на жилищен блок се стовари на възлов булевард в Несебър. За щастие няма пострадали, а само червеният свят на светофара е задържал автомобилите, които по чудо не са засегнати. За около 30 минути пътят беше блокиран изцяло. Екипи на пожарната и общината успяха да отворят едната лента. По-късно в денят започва. Очаквайте подробности в пряко включване от Несебър. Новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа са 1115. Положителни са близо 10% от направените 11637 теста. Като излекувани за денонощието са отчетени 804 души, починалите са 89. В болница се лекуват 3057 пациенти, от които 274 са в интензивни отделения. За последното денонощие са вакцинирани 1850 души, с които общия брой става 58888. Въпреки увеличението на случаите у нас, за сега не се предвижда затягане на мерките, обявиха от Националния оперативен щаб. В страната ни все още няма доказани случаи на заразени с бразилския и африканския вариант на COVID-19. Няма регистрирани случаи и на грип, според оперативния щаб, за изминалите две седмици. Новите случаи са нараснали с около 40%. Приетите в болница са се увеличили с 10%, а броят на пациентите в интензивни отделения остава под 300 и в момента те са 274. Като опит за справяне с ситуацията, вакцинацията ще бъде ускорена. Беше решено всички дози от вакцината на AstraZeneca да бъдат използвани като първа, за да могат да бъдат включени повече хора. Европейският съюз финализира сделка с Pfizer BioNTech за доставка на още 300 милиона дози от ваксината им срещу COVID-19. Това съобщава за Reuters, говорител на Европейската комисия. През ноември Евросъюзът осигури 300 милиона дози от ваксината и обяви предварителна сделка за още толкова дози през януари. 200 милиона дози вече са поръчани за доставка тази година. Преговорите за сроковете за други 100 милиона дози още продължават, твърди същият източник. Нидерландия удължава вечерния час до 2 март. Той беше въведен на 23 януари и първоначално трябваше да действа до 10 февруари. Според властите, мярката е необходима заради разпространението на нови по-заразни варианти на коронавируса. Само преди 2 дни Нидерландия беше връхлетяна от снежна буря за първи път от близо 10 години.